Здравейте! Сега ще ви покажа как се хапа арменската традиционна супа хаш. Първо изваждаме това месце. Да видим дали ще ми се получи. Оп. Да. След което добавяме чесънче. Колкото харесвате, толкова си добавяте чесъна. Взимате солта и добавяте колкото пак на вас ви харесва. Взимаме си такъв сушен лаваш и почваме да мачкаме. Така. Ще по-яко. Има ето такъв мек лаваш и се слага отгоре, за да не изтине толкова бързо